Искам да ви разкажа за амазонита днес. Един камък само за жени. Изключително подходящ за жени, не е само за жени, но супер добре влияе на гърлената и сърдечната чакра на жената. Аз ви показвам в момента една мала, това е колие, така да кажем, изработено от 108 маниста, с красив пескюл в края си, дълго колие, което пада чак до пупа. Защо амазонита е хубав за женско здраве? Защото помага на жените, които много често изпитват вина и невъзможност, неумение да слагат граници, да поставят ясна граница. Освен това, ни помага да сме извършващи своите цели, но не по мъжкия начин, а по женския, с мекота. Амазонита е камък, който премахва напрежението, подпомага парасимпатиковата нервна система и чисти вътрешната тревожност. Затова той е изключително полезен за жени, които изпитват умора, напрежение, незачитане на собствените граници, неумение да следваш вътрешния си глас. Той хармонизира, балансира човек и прави така, че да функционираме с вайба на своята душа. Нещо изключително ценно в наши дни, което много малко от нас, малцинството от жените, могат да направят. Опитайте да използвате кристалите за своето здраве, хармония и вътрешен мир. Това е изключително ценно нещо, защото те са хем красиво бижу, хем ваш помощник в сбъдването на целите ви. Разгледайте в промоции всички мали от естествени кристали. Промоции в dorfeя.com.